Zobaczy, zobacz, dom z foto, video, Waszku TV. Бока мака Боже и тъга. Ти
Είμαι ένα μέρη πια χυσγούμενα σβετά. Δες να έχ, Боже мой, как да продолжа. Пред очите ми не виждах светлина. Само Болка мака, Боже, и тега. Знай, че съм до теб, че аз съм твоя Бог. Ти върви напред в моята светлина. Знай, обичам те и ти си моя слабост, мое си дете, аз възлюбих те. Само вярвай в мен, ти не се съмнявай, с мен ще победиш. Знай, обичам те. Знаех, Боже мой, как да продължа. Пред очите ми не виждах светлина. Само болка, мъка, Боже, и тъга. Знай, че съм до теб, че аз съм твоя Бог. Ти върви напред в моята светлина. Знай, обичам те и ти си моя слабост. Мое си дете, аз възлюбих те. Само вярвай в мен, ти не се съмнявай, с мен ще победиш. Знай, обичам те. Че аз съм твоя Бог, ти върви напред в моята светлина. Знай, обичам те и ти си моя слабост, мое си дете, аз възлюбих те. Знай, че съм до теб, че аз съм твоя Бог, ти върви напред в моята светлина. Обичам те и ти си моя слабост, мое си дете, знай, възлюбих те. Само вярвай в мен, не се съмнявай, с мен ще победиш. Знай, обичам те, ти мое си дете. Yeah.
lângă pe vatru, Duhos te vodi de oma. Manga pe vatru, vas te pomaji de oma. Și Cristica acela e farena s-a stii vestit ea. I-am dat pasta așa. Hale, papinu, chema. Deci le-aia de la-i curcea mai mult. Ia-mă, chiar. Hale, anul. O, Gherghiti, ce ai merea ce la 20 leva? E așa la ce ai 20 leva? Pirisele aia mari, ochi s-a stii vestit ea. Cela se din disele aia, s-a stii vestit iar pe s-a mestus aici. E, pe șapă la mă. E papă de la aici, papă. Are papină în ghină. Papină în ghină. Ce tu bă? Să-i gori de la deșile aia. Haide, stare, haide, pasta de căsă. Se ne pere o furtu. Ai mei da bai. Și stai la ce? Sau unde? O cadre a chibori, ei, falena. Mai
Yeah.
ce înseamnă la te Gente, eu faço sexo no campo. De quem, cadáver? A moça, deve... É, vamos. Ai, tá lutando. A cana tu tem a legal e a cana vende. Ai, ele já me tira. Ai, não, Haide, mai de cam o gafă, faci tot. Alo, tot. Haide. Haide, haide. Haide, tot. Haide, haide. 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 Haide, Благословението не се състои в материалните неща, в земните неща или в финансите, а Божието Слово ни казва, че духовното благословение, богатството на един човек тук на тази земя е вярата и любовта от Бога. Когато ние търсим Божието царство, небесната правда и всичко останало, казва, ще ни се прибави. Може ли, казва човек, с лакът или с грижа, да положи лакът върху ръста си и върху живота си. Словото Божие ни казва, че нищо тук на тази земя не е в състояние, за да може да удължи живота на човека. Всеки един човек си има начало, има и край. Обаче, когато човек предаде кормилото на живота си в ръката на Господа, когато човек предава пътят си на Господа и посвещава живота си, Бог е този, който прави човека да се развива пред него. Удължава неговите години. Ние си спомним за една история за цар Езекия. Когато Бог изпрати пророка и му каза, че той е болен и ще умре, когато той издигна глас и потърси Господа с това, той знае, че неговият живот е зависим от Бога. И когато той се помоли, показва източникът на живота, източникът на неговата вяра и спасение. И тогава Господ Бог удължи годините на цар Езекия с още 15. Той е този, който дава живот. И днес моят баща навършва 50 години. И нека тези години
да бъдат години израз на Божията милост и на Божията благодат върху неговият живот. Че неговият живот е зависим от Бога. Благословен да бъде Господ, че Бог благослава и семейството ми, и децата ни, и Бог ни държи, ни крепи и ни води по пътя към небесния Ханан. Така че Господ да благослови град Ямбол, Бог да благослови България, Бог да благослови всички жители на тази планета. Тези, които търсят Господа, тези, които се молят, Господ да снабди техните нужди. Бъдете благословени и Божият мир с вас. Амин. Господи, благодарим Те в името на Исус за този благословен и радостен ден за всеки един от нас. Господи, това е нашата радост, че Ти продължаваш да показваш милост към човека. Че Ти продължаваш, Господи, да предникнеш човека, когато падне, когато е слаб, когато е в скърби, когато е в страдания. Ти казваш, не бой се, аз ще бъда с теб при всичките дни на нашия живот. Благодарим Ти, Господи, че Ти удължаваш годините. Господи, Ти умножаваш радостта в човека. Господи, Ти крепиш и защитаваш човека от всяко бедствие, от неприятела и от зли човеци. Татко, ние Ти благодарим, че Ти си Бог, изпълнен с милост, изпълнен с благост, изпълнен с любов и готов да прегърнеш всеки, който с вяра дохожда при Тебе. Господи, нашият поглед е към Тебе, източникът на нашата вяра, източникът на нашата надежда, източникът на нашето спасение, източникът на нашето благословение. И ние Те молим, Господи, да благословиш дните и годините на моето семейство. Нека да бъдат години на радост, години на мир, години на благословение и на благодат. Благодарим Те в името на Исус Христос. Крепи не и бъди с нас. В името на Господа Исуса Христа се молим и Те благодарим. Амин. Вайди я чела, Марико,